За мен обратната връзка за всеки един човек, с когото съм работила, е много важна и сега искам да ви запозная с един коментар, който така бих искала да останете и вие съпричастни, тъй като за мен това е много важно, да споделя хубавите неща, които ми се случват. Здравей, Дани! Този коментар е от Даниела Петрова. Искам да изкажа хилядите си искрени благодарности относно твоята работа във връзка с моят житейски казус и от услугата ти 90-минутна сесия Таро чат на живо, в която умело съчетаваш своята методика, констелация и таро анализ. За мен си не само дама с главно Д, а изключителен таролог и професионалист от най-висок клас с изключителни познания не само в сферата на таро разкладите, а и в психологията и индивидуалните констелации. Смея да твърдя, че те познавам още от прощапулника ти в бранша и още на времето ми направи впечатление изключителната ти точност, прецизност и високи познания в сферата на таро-прогнозите, окултното и езотериката. Благодаря ти, че работихме и по трети направления, които ме вълнуваха от моята житейска ситуация. Преди сесията хиляди въпроси се въртяха в главата ми. Благодаря ти за това, че беше изключително добре подготвена за нашата среща и беше прочела предварително моята дълга предистория за житейският ми казус. Знаеш, че се обръщам към теб винаги, когато съм на кръстопът и искам да знаеш, че ти имам пълно доверие като таролог. Благодаря ти, че отговори изчерпателно на всичките ми въпроси и съмненията ми около мен и действията ми се разсеяха. Аз успях да погледна житейската си ситуация от различен ъгъл, като получих обективна преценка. Сутрените ми започват с чаша кафе, с мляко с твоите полезни за мен видеа и твоят кадаифен, плътен, успокояващ глас, който ми дава мотивация и насока за деня. Сърдечно ти благодаря, скъпа Дани, за подкрепата и за помощта в житейските кризисни за мен ситуации, в които сме останали само аз, ангелските числа и твоите видеа с силното ти духовно присъствие, които много пъти са ме спасявали и благодарение на които преживях огромна житейска трансформация. От теб научих много, Бог да те благослови, мила, и да те дари с още безброй творчески успехи и милиони последователи, абонати и доволни клиенти. Сърдечни поздрави и прегръдки с обич, Даниела.